Ами, всъщност, значи, ами, ми, а, да, защото в смисъл най-често се оказва някакви смисъл мои приятели, дето или нещо се правят, или нещо в смисъл. Не вярвам някой да е непознат, па някой непознат няма да къде живее, не би се говори пред много тъпи хора. Дел. Иначе, да, общото да, но предпочитам да не съм, да, така. Защото са не се знае кой ще. Може да някой. Сериозно. Иначе това е, да, ако искаш да измем, пиши ми, по-добре не е анонимно, но може и анонимно. Ама да не можеш да не дойдеш. Ще стане страшно. Опа, се обърках текста. Аз че някога съм го знаела. Кефе. Ма е тъпо. Мама не се дел. Тя не може да пее. Ма какво пее, като не може? Rolling in the deep. Защо пея? На клипчето. Чао!